Здравейте, приятели! Днес ще правим най-лесната торта на света. Да. Съставките ще са орео бисквитки, блокче шоколад, 2 флуен и прясно мляко, пасатор или блендер и такова нещо и бъркалка. Така, първо ще натрушим ореото в пасатор. Едно по едно. Да го натрушим. Да, ще го натрушим тук вътре. Така. После ще го натруша още по-така, да е още по-смело. Сега така ще го направя. Има си крем, има си захар, има си какао. Да. Така. Ето така ще го направим. Да е малко на по-смелено, защото ще го сменим по пасатора. То си има крем, всичко си има захар, какао. Не слагайте какао, защото си има ореото. Така. Да, така. Ето е моята шапка и забравих да кажа, абонирайте се за канала, натиснете камбанката, за да получавате новите видеоклипове. Благодаря. Сега ще сложим ореото тук вътре, само да не се изсме. Точно. Ето така ще го набутам малко навътре. Взимаме пасатора, слагаме го на макс сила и... Що не иска? Добре. Спира. Ето тук. Така. Хора, здравейте. Сега в момента ще мелим ореото. Ето тук в пасатора на макс сила. Така, за да стане направо. За да бъде вкусно. И абонирайте се за канала, натиснете камбанката. В момента съм си сложил това, за да не ми влезе някой косък, докато готва. Така, хора, почти сме готови с сменянето на бисквитките. И сме готови вече. Така. Да. Добре. Сега къде да го сложа? Тук. Да. Така. Слагате цялата прах вътре. Не иска. Да, с това. Това наистина ще е по-полезно. Види на камерата, мамо? Да. Така. Разбъркваме. Така. Ето е прахта от ореото. Сега взимаме млякото. Сега трябва да извадим това нещо. 250 мл. Толкова. Една щипка сода за печене. Може ли да сложиш, мамо? Сложи ти. Една щипка. Да. Така. Сега въртиме. Ето този цвят трябва да ви излезне. Ма няма да е достатъчно. Ще трябва да вземе друг орео. Не, достатъчно е, да. Чакай. Хора, искам да благодаря. Вече сме над 100 абоната, за което съм много благодарен. И така. Бъркаме. Така, готови сме с сместа, приятели. Ето така трябва да ви изглежда. Сега трябва ето тук да го таковаме. Да, ето. Сложете сода за печене задължително, защото иначе няма как да ви се получи. И започваме сега. Мама ще го направи пак, защото не съм баш готвача, съм на 10 години вече. Защото ми мина рождения ден на 23 октомври. Но то ще се запълни. Майчице, не очаквах. Сега го слагаме в фурната, 250 градуса в фурната. Взимам си това, тия ръкавички, за да не се такова. И слагаме вътре. Така. За 25 минути. Сега спираш. Ето.